Вълшебната бъчва. Радиопиеса по китайска народна приказка. Така. Сега ще бръкна в шапката си, а там имам една история за вас. Имало едно време, много, много далече в Китай, в стари, стари времена, когато желанията все още се сбъдвали, един беден селянин, който орял с добичето си на нивата. Хайде, хайде, давай! И! Давай! О, това е цяло мъчение. Ей, да можеш и тази работа да ми осигурява поне достатъчно хляб вкъщи. А то жива мъка. Би... Изведнъж плугът се ударил в нещо твърдо зарито в земята. Бррр! Стой! Стойте! Какво ли е това? Не е камък. Като че ли е дърво. Ако се изрови, може да е бъчва. Я да видим. И селянинът изкопа бъчвата и вечерта я подкара към къщи. Така де, баба ми винаги казваше, което е по-голямо от въшка, вземи си го в къщи. А на прага го посрещна жена му. Какво е това? Мъжо, ти да не си полудял. За какво ти е тази спукана мръсна бъчва? Не дрънкай глупости, ама земи почисти. Тя все за нещо ще потрябва. Можем да си слагаме вътре туршия или солено месо. Ще видим. И селянинът седна на стълбите пред къщата с лоличката си до стария си достолепен дядо. Добър вечер, дядо. Желая ти здраве, щастие и достойна челят. Усърдно ли се потруди днес, синко? Усърдно, дядо. Добре, синко, добре. Изрових една бъчва на нивата и я донесох тук. Добре ли стори? Разбира се, кажи на жена си да я почисти. Тя вече я чисти, дядо. Мъкне всякакви буклуци вкъщи. Аз естествено... да ги чистя. Добре щеше да бъде да донеса една нова четка за чистене. В тази къща няма нищо друго, освен буклуци. Нямаме пари дори за една нова четка. Това пък какво е? Господи Боже! Падна една четка, а в бъчвата има две. Мъжо! Мъжо! Ела веднага да видиш! Какво става? Ами чудо на чудесата! Мъжо! Дядо! Дядо! Ела ти задата! Какво са тези красъци? В тая къща човек не може спокойно да се посиди вече и да си поразмишлява. Даже, ето и дядо изплаши. Жено, какво значи това? Я погледни бъчвата, погледни! Какво толкова има за гледане? Две четки за миене. За какво е цялата олилия? Да. Вътре падна само една четка. Унази старата протрита от чистене. А сега там има две. Чисто нови. Ей, какво е това? Какво става сега? Четките, дядо, четките. Не ги пипай, мъжо. Тук нещо не е наред. Ами, глупости. Ей, сега ще ги извадя. Да, но лесно е нещо да се каже, а да се направи трудно. Колкото и четки да вадеше селянинът от бъчвата, вътре винаги си оставаха две съвсем, ама съвсем нови четки. Както казваше моята баба, често се случват най-неочаквани неща. Мъжът ми е докарал вкъщи вълшебна бъчва! Вълшебна! Нещо такова нещо е. Вълшебна бъчва, казваш. Обаче, какво ще правим с тези четки за миене? Дядо,
измислих. Може да ги продадем на пазара. Да, да, да. Това беше една чудесна идея, но се оказа много тежка за изпълнение. През цялата нощ селянинът и жена му се навеждаха над бъчвата, вадеха четка след четка, а старият дядо ги броеше. Толкова дълго ги броеше, че най-накрая сбърка в броенето. А селянинът и жена му от усърдие... Разбрахте ли? От усърдие здравата си чукнаха главите над бъчвата. И тогава решиха, че за тази нощ това вече е достатъчно. А на сутринта селянинът натовари на каручката си щайги и съндъци пълни с четки за миене и отиде на пазар в града. Чеки! Чеки, чеки, чеки! Купете си четки! Най-добрите четки за миене тук не! Страх, можете да си видите съдите! Четките ще лъснат, тигарите ще лъснат! Купете си четки на съвсем ниска цена! Заповядайте, заповядайте, госпожа! Моя госпожа! Още една ли ще вземете? О, много, много ви благодаря! Четки, четки, купете си четки за миене! Четки, четки, купете си четки! И тъй като нашият селянин не беше похарчил нито една пара за четките, можеше да си позволи да ги продава на толкова ниска цена, че през този ден нито един търговец на четки не можа да продаде нищо. Я! Мъжо! Ама не мога да повярвам! Хайде, жена! Слагай масата! Викай, дядо! Всички четки са продадени! Ей, сега вече можем да си поживеем добре. Божичко, значи бъчвата ни донесе щастие. Да. Айде, айде, показвай какво носиш. Внимателно, внимателно. О, колко много неща за ядене си донесъл. О, Боже, Боже. Не мога да повярвам. Ама не, не съм и мислила, че ще ни се случи такова нещо. О, господи, какви лакомства! Не! Ама какво е това? Перки от акула? Да! О, Боже! Пържено пиленце! Пиленце? Ох, форми! Чакай, кокошка! Дядо, явиш кокошка пълна с орехи! О, със специален! Сос! Раци с гъби и лукчета! И рибата супа с бамбук! О, как съм гладна! А само за дядо! Нося истинската, но много, много скъпа супа, супа от лястовичи гнезда. Ето чудо, аз такова не съм ял. Ех, мъжо, да. Е, сега вече всичко ще ни е наред. Вълшебната бъчва. Радиопиеса по китайска народна приказка. Втора част. И всички седнаха на масата. А дядото... Дядото внимателно и с удоволствие сърбаше от скъпата и много, много известна супа от лястовичи гнезда. И струва ми се, че в очите му имаше радостни сълзи. И всичко можеше да бъде от хубаво по-хубаво, но не стана така. От ден на ден селянинът започна да се оплаква все повече и повече. О, не, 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 не! Живот ли е това, жено? А? Никакъв живот не е това. Как може един човек да понесе толкова много лишения? Но на нас всичко си ни е наред, мъжо. Наред, нали? А, ти, ама и ти си една глупава гъска. Мъжо. Как, ти как можеш да кажеш, че ни е добре? Такова мъчение. Защо? Като че ли зъл дух ни е подхвърлил тази вълшебна бъчва? Отвратително дълбока е. Тя е толкова дълбока. Да.
трябва да се навеждаш толкова надолу и то за всяка една четка. И пак, казвам ти, това е цяло наказание. Ти само помисли, ако беше добър дух, щеше да ни да те бъчва пълното горе с четки. Така че само да я изсипваме. Мъжо, много си неблагодарен. Та нали сега имаме достатъчно ядене, благодарение на бъчвата. А виж и дядо, виж го, толкова се радва. Да, и аз се радвам, че той се радва. Но нали аз трябва да се навеждам за всичките тези четки? Да, на нивата се трудеше много повече и пак не изкарваше достатъчно пари за ядене. Дрънкай си. Дрънкай си, ама... Аз си мечтая да дойде ден, когато всички хора ще си имат вече достатъчно четки. И аз няма да мога да продам нито една. Тогава всичко ще свърши. А и тази проклета бъчвата можеше да ни даде нещо друго, а не тези проклети четки земяне. И без това е само една проядена от червите бъчва и за нищо не става. Когато я довлече вкъщи, смяташе, че все за нещо ще стане. Ти не мислиш, че ще споря с теб. Няма ми намерение. Тихо! Ще събудиш дядо! Нека да го събудя! Какво става? Тихо! Трябва да ви кажа, че в далечния Китай има такъв обичай. Когато старите хора спят, никой не трябва да ги безпокои. Нечувано е, ако някой ги събуди. А ето, че сега и това се случи. Какво ще да не съм задрямал? Случва се, не съм вече млад. А какво му става на сина ми? Ох, дядо, твоя син не те почита достатъчно. Кога се е случвало такова нещо? Но къде ще стигнем, ако не почитаме бащите си? Той се държа съвсем невъзпитано. На нас всичко ни е наред. Но той пак не е доволен. Това аз не мога да го разбера. Какво ще се държи само нечувано? Недостойно, дядо. Сега се сърди, че трябва да вади четките от бъчвата. Лош, хубавият живот ще му замая главата и ще му докара някои неща. Не дей, дядо. Никой не вика злото сам в къщата си. Ала старецът имаше право. Въпреки, че все още никой не мислеше така. А освен това трябва да ви кажа, че се случи нещо много хубаво. Голям късмет имаше селянинът. Понеже му беше умръзнало това непрекъснато навеждане над бъчвата и всичко му беше дошло до гуша, той бръкна във вълшебната бъчва и извади и двете четки заедно. Бъчвата остана празна. Виж ти, изчезнаха. Най-после. А сега внимателно, трябва да опитам пак, но умната. Я да хвърля една монета вътре. В бъчвата има две монети. Успях! Защо ли не започнах веднага така? Но сега най-после всичко ще свърши. Няма да ходя повече на пазара и да продавам проклетите четки. Сега ще имам пари! Пари! Бъчвичке! Добре, че те намерих. Сега какъв живот ме очаква! Само радост и щастие! И селянинът тръгна да разкаже на близките си за щастието, което му се е усмихнало, като подрънкваше пълните си с пари джобове. Мъжо! Я какво богатство! Но ти не си ходил на пазара, откъде намери толкова пари? Човек не трябва да върши неправда, синко, никога. Неправда. Какво толкова съм направил? Докато ти, дядо, си седеше пред вратата и си дремеше, а ти, жено, чистеше моркови и зеле и си мечтаеше за четките. Вижте какво направих. Как веднага ни хрумна това. Елате да видите. И селянинът ги заведе при бъчвата. А
Там какво да видят? В бъчвата две монети. Щом извадят едната, отново на дъното остават две. И така непрекъснато. Та това беше, както казваше моята баба, непресъхващият извор на богатството. Непресъхващият извор на богатството. Само голямото щастие да внимавай, синко, да не ти замая главата. Дъркане си на изкофалдата. Засрами се, мъжо. Липсва ти уважение към дядо. Сега, аз отивам на пазара. А ти ми разчисти тази стая и да не сте пипнали бъчвата. Селянинът се върна късно, като едвам се държеше на краката си. А след него... След него някакъв човек мъкнеше тежка количка, а върху нея железен сандък с 7 ключалки. Ето и най-после. Приятелче, да. Занеси го този сандък в стаята при бъчвата. Ай, сам няма да може. Сам няма да може, ми тогава вие ще му помогнете. Хайде, жено, дедо! Дедо, айде! Чакай. Какво има? Все пак ще стане. Чакай се. Служи го. Ей, тук. До стената. Олег, краката ми. Кръста ми. Ето ти малко пари за труда. А ти, жено, ми определи леглото в тази стая. И след това изчезвайте. Чакай, защо в тази стая? Как така да изчезваме? Мук, изчезвайте, казвай. И селянинът се заключи в стаята заедно с вълшебната бъчва и с железния сандък и остана вътре толкова дълго, че всички започнаха да се тревожат. Вълшебната бъчва. Радиопиеса по китайска народна приказка. Трета част. Муки, изчезвайте, казвайте! И селянинът се заключи в стаята заедно с вълшебната бъчва и с железния сандък и остана вътре толкова дълго, че всички започнаха да се тревожат. Абе, тихо, дядо, моля те, тихо. Виждали се нещо, виждали се? Стаята е много тъмна. Ама дупката на ключалката е голяма. Чакай. О, вече виждам нещо. Казвайте, какво прави той там? Я, навежда се над бъчвата и след това над съндъка. И пак над бъчвата, и пак над съндъка, и отново. Ей, като навита пружина. Пак нищо не се чува. Той слага всяка монета много внимателно в съндъка, за да не чуем дрънкането на парите. Много странно. Дядо. Много странно. Той се е променил. Ах. Очите му светкат ли светка? Станал е алчен. Станал е толкова алчен от голямото богатство. Това, дядо. Ще му донесе нещастие. Нека да не предизвикваме съдбата, моля те, дядо. А селянинът продължаваше да събира парите в съндъка. Колкото и трудно да му беше, той се навеждаше до тъмното дъно на бъчвата и вадеше монета след монета. И не се успокои, докато не напълни догоре съндъка. Едва тогава той седна да си почине. За днес достатъчно. Можеш да се скривиш. Изхванеш от тази работа. Я да си напълня джобовете с пари, момче, и отивай в чайната. Къде отиваш, синко? Къде отивам? В чайната отивам. О, Господи! Той ще се върне пиян. Ще се върне пиян, дядо. Мога да си го позволя. А вие да не сте посмели да стъпите в стаята. Ох, просто не можеш да го познаеш, като че ли не е той. Съвсем се е побъркал. Той ще донесе позор на семейството ни. До сега не се е случвало някой да не уважава старите хора. Да. Ела, дядо, ела, почини си.
Не дай да слагаш мъка на сърцето си, дядо Ела. А в това време селянинът седеше в кръчмата и пиеше оризова ракия. А след това започна да играе на зарове и загуби всичките си пари. Той беше много пиян и не забеляза, че другите го измамиха. Но какво да се прави? А който си има, той си има, както казваше моята баба. Но селянинът щеше лошо да си изпати. Едва можа да си плати сметката и си тръгна за къщи. А в къщи? Не. Добър вечер, пръсна ми съпруга. Ау, виж се на какво приличаш, да не те погледне човек. Не. Никак. Къде са ти парите? Приганки, пропинки. Боже, срамота, срамота, срамота. Глупости. В бочната има достатъчно пари. Аз нали казвах, нали казвах? Искам да спя. Когато селянинът се събуди, силно го болеше главата и беше в много лошо настроение. Много лошо настроение. Какво е? Ей, какво само се въртите наоколо? От това няма да дойдат пари в къщата. На какво прилича това? Дядо! Дядо, ти да мързелуваш по цял ден и нищо не правиш. Мърш бързо при бъчета и започвай да вадиш монети от нея. Човек трябва да си заслужи хляба. А ти, жено, пред печката. Искам да ми приготвиш вкусно ядене. Това майче наистина се е побъркал. Тихо, не обичам да ми възразяваш. Не обичам никой да ми възразява. Найди на работа двамата. Добре. Естествено, беше много безчовечно от страна на селянина да изпрати бедния старец, който едва се държеше на краката си и едва държеше с треперещите си ръце пръчиците за ядене, да вади пари от бъчвата. Да не говорим за неуважението. И лошото не закъсня. Але, готово ли е яденето? Да, готово е. Еми, донеси го на масата. Ето. Ами, дядо? Кой да? Дядо? Той, дядо, с това работил, може да иде. Иди го доведи, Ива. Много живо. Ама яденето наистина е много вкусно. Дядо! Кой? Паднал ли в бъчвата, е паднал? Ей, ми кога, паднал в бъчвата? Ти го измади от бъчвата, готово! Вътре има двама, в бъчвата има двама старци. Ей, глупости, как му е? Добре, ела другава да видиш там, ела да видиш сам да видиш! Да, така е при вълшебните неща. Щом нещо стане два пъти, то става и трети път. Паднал беше един дядо, но в бъчвата вече имаше двама. Така си беше. Както казваше моята баба, нещото става от нещо. На, виж. Дядо. Какво има за нещо ядене? Нещо за ядене. Има ли? Но кой е истинският от двамата? Ти си виновен за всичко. Защо нещо не за ядене? Какво има за ядене? Мъжо, направи нещо. Какво има за ядене? Има ли супа от лястовичи гнезда? Жено, ще се побъркам. Чакай, дай да помислим първо. Ние не можем да оставим татко в тази бъчва.
Но те са двама. Кой от тях е истинският? Извади единия навън. И тогава? И ще видим какво ще стане. Добре. Чакай се. Готово, извадих го. Какво има за ядене? За ядене. За ядене нещо. Станаха трима. Един отвън. И двама вътре. Вътре двама. И така, селянинът и жена му сега си имаха трима старци. То си беше ясно, нали? Трябваше по-рано да се сетят за това. Нали така ставаше и с четките, и с монетите. Изваждаш една навън, а на дъното остават пак две. Така стана сега и с дядовците. И какво да ги правят? Вълшебната бъчва. Радиопиеса по китайска народна приказка. Четвърта, последна част. Някой сигурно биха искали да си имат трима дядовци, но когато не си подготвен за такова нещо... Има ли нещо за ядене? Нещо за ядене, няма ли? Дали да ни извадим и другите двама? Жено, какво да правим? Я хвърли отново монета в бъчвата. Ще се появи още една, а излишните дядовци ще изчезнат. Добра идея, може би. Може би, но не беше. От това нищо не излезе. Та нали се знае, че вълшебните неща стават само три пъти. Колкото и да хвърляше селени над монети в бъчвата, старците си оставаха, дори когато монетите стигнаха чак до коленете им. И тримата стояха и току поглаждаха белите си бради. За ядене нещо да хапнем тук. Защо ти трябваше да пращаш дядо при тази бъчва? О, Господи! Стига си, Вайкала! Помогни ми да измислим нещо, жено! Това можеш да си го свършиш и сам! Да не би аз да съм те молила за нещо! И да съм виновна за нещо! Не може нещо за ядене! Хайде, ела! Ти, дядо, ела! А унези двамата в бъчвата, те гладни ли да стоят? Ние гладни ли да стоим? Ние тук. Сега и седен дявола не мога да ни помогнат. Ето такива неща се случили едно време в Китай. Да, както казваше моята баба, някой се опитва да си помогне, като се чеше зад ушите. Но винаги е твърде късно. Ето и сега нашият селянин стоеше и се чудеше какво да направи. Ние гладни ли да стоим? Има ли нещо за ядене? Естествено е, че има. Или какво ще правим сега? Жено, де да знам, кажи ти. Служи на дядо да еде навън на масата, а на другите дама занеси в бъчвата. Добре. Да, но аз не искам. Всички старци трябва да седнат на масата, заедно с нас. Та ние сме еднакви, аз и другите двама в бъчвата. Нали? Това човек може да си скупи косите, докато не му стане нито един косъм на главата. Можеш да го направиш. Но какво ще промени това? Сетих се. Какво? Трябва да опитаме, жено. Както с четките. Като измъкнах и двете едновременно, в бъчвата не остана нищо. А ние с тебе заедно. Разбираш ли, аз и ти... Измъкнем по един дядо и... Ами ако не изчезнат, тогава ще станат пет. Трима плюс още двама. Пет. О, петима старци. Аз съм гладен. Потърпи малко, дядо. Потърпи. Ей, сега ще стане. Жено, ти единия. Да. Аз другия. Да. Едновременно. Ох, да. Хайде. Двамата заедно.
Излъкнаха и нас, и там сега си патрима. Никой не остана на това. Никой не остана вътре в тази бъчва. Не остана в бъчвата. Ей, трима, както и да го гледаш, те все са толкова. Заповядайте, стари хора. Заповядайте на масата. Да, направете ни това удоволствие. Старците се погладиха по брадите и седнаха на масата. О, я гледай, каква празнична трапеза. Както се полага, старите хора трябва да се уважават. Да, така е. Сега всичко е наред, синко. Старци, елате при мен и бъдете весели. Я да видим сега това... О, перки от акула! Това какво е, ми? Пържено пиле. Пържена кокошка с сос и пиори. Раци, скъпи лукчета. Раци. Старците седнали на масата, яли и се наслаждавали на хубавото ядене. Много възрастни хора, много мъдрост, почет и уважение. А селянинът? Селянинът впрегнал добичето и тръгнал на нивата да оре. И това е всичко, за което се разказва в радиопиесата на Ролф Гоцел «Вълшебната бъчва», преведена за вас от Кремена Бойнова и редактирана от Майя Бениш. В ролите се изявиха... Селянинът Николай Антонов. Ох, жена му! Анета Сотирова. Дядото, другия дядо и още един дядо... Асен Кисимов... и Асен Кисимов. И разказвач Валентин Гаджоков. Заедно с тях бъчвата бяха Асен Саев, звукорежисьор, Йосиф Райнов, звукооператор, Силвия Гочева, звукови ефекти, Константина Данчева, музикално оформление. И режисьорът Илия Атанасов.